Някога гледали ли сте невероятни конструкции и амбициозни транспортни проекти и си мислили: «Вау, това е като нещо от бъдещето, като научна фантастика». Чудили ли сте се колко струва създаването им? Спойлер! Тези проекти не струват просто милиони, а милиарди долари. В това видео ще ви разкажем за най-скъпите строителни проекти в света. Ако тези мегапроекти бъдат завършени, светът ще се промени завинаги. Пригответе се за едно изумително пътешествие през 20-те най-амбициозни проекта, които човечеството изгражда в момента. Да започваме. Суонган – градът на бъдещето, който Китай строи от основите. Китай винаги е бил начело в реализирането на невероятно амбициозни проекти, които отварят врати към бъдещето, а новият квартал Суонган е отличен пример за това. Само на 100 км от Пекин, в регион, който доскоро беше земеделска земя и малки села, се издига град, който се стреми да се превърне в градски модел на 21 век. Строителството започна през 2017 година и вече показа впечатляващи резултати. Днес в Суонган живеят около 1,5 милиона души, но това е само началото. Очаква се строителството да приключи до 2035 година и до тогава този проект ще се превърне в квинтесенциалния пример за това как технологиите и иновациите могат да оформят бъдещето на градовете. Сега най-интересната част – цената на проекта. Официални източници съобщават, че инвестицията до момента възлиза на 95 милиарда долара. Но много експерти са убедени, че до 2035 година тази цифра може да нарасне до 110 милиарда или повече. Суонган вече е наричан градът на бъдещето и е много вероятно да се превърне в модел за други мегаполиси по света. Китайската високоскоростна железопътна мрежа – най-обградената железопътна система в света. Китай продължава да удивлява света с мащабните си проекти, а неговата високоскоростна железопътна мрежа е най-добрият пример за това. Тази мрежа е на първо място в света по дължина, с над 37 000 км релси и продължава да се разширява постоянно. Тя позволява на жителите и туристите да пътуват между големите градове с скорости до 350 км в час, променяйки радикално начина, по който хората се придвижват из страната. Проектът започна с амбициозната цел за намаляване на времето за пътуване между големите метрополии. Например, пътуване с влак от Пекин до Шанхай с конвенционален влак преди отнемаше повече от 10 часа. Днес същото пътуване може да се направи само за 4 часа и половина. Тази инициатива намали трафика по пътищата, подобри околната среда и стимулира икономическото развитие на цели региони. Линия Елизабет. Метрото, което пресича Лондон от изток на запад. Лондон винаги е бил известен със своите иновативни транспортни проекти, а линия Елизабет е отличен пример за това. Строителството започва през 2009 година с цел подобряване на връзките между централен Лондон и неговите предградия. Този проект, дълъг над 100 км, преминава през сърцето на британската столица, свързвайки я с изток и запад. Една от уникалните характеристики на тази линия е новото поколение влакове, които могат да достигнат скорост до 145 км в час и са оборудвани с най-новите технологии. Включването на станции като Падингтън, Ливърпул Стрит и Канари Уорф по маршрута спомага за подобряване на връзките с основните бизнес центрове на града. Пътниците имат възможност да спестят време и да стигнат до дестинациите си много по-бързо. Ремонт на летище JFK, Ню Йорк. Се подготвя за бъдещето. Международното летище. Джон Ф. Кенеди е не само най-голямото летище в Ню Йорк, но и един от най-натоварените хъбове в света, обслужващ повече от 60 милиона пътници всяка година. Построено през 1947 година, то отдавна се нуждаеше от основен ремонт. През 2017 година беше представен план, обещаващ да превърне JFK в едно от най-модерните летища на планетата. Този проект включва изграждането на един терминал, който ще замени няколко съществуващи терминала, които отдавна се нуждаят от подобрения. Освен това, пътищата за достъп ще бъдат обновени, превръщайки се в непрекъсната кръгова магистрала, за да се улесни влизането и излизането от летището. Но може би най-важният аспект е внедряването на усъвършенствани системи за сигурност.
камери за наблюдение и системи за разпознаване на лица ще осигурят високо ниво на сигурност и удобство за пътниците. Високоскоростната железопътна линия. Бомбай Ахмедабад. Залог на Индия за Шинкансен. Индия, с една от най-големите железопътни мрежи в света, прави значителна крачка напред с проекта за високоскоростна железопътна линия между Мумбай и Ахмедабад. Тази линия, първият високоскоростен железопътен маршрут в страната, ще бъде с обща дължина от 508 км и ще свързва два големи бизнес центъра. Строителството включва сухопътни участъци, подводен тунел и използването на усъвършенствани японски влакове от серията E5 Shinkansen, адаптирани към климатичните условия на Индия. Специални охладителни системи и филтри за прах ще предпазват влаковете от екстремните горещини, които могат да достигнат 50 градуса по Целзий. Пътниците ще могат да избират между експресни и директни пътувания с минимално време за пътуване от 2 часа и 7 минути. Проектът, струващ над 15 милиарда долара, обещава не само драстично да намали времето за пътуване, но и да отвори нови икономически възможности за региона. По маршрута ще бъдат построени 12 гари, подобрявайки транспортните връзки и създавайки хиляди работни места. Високоскоростният влак ще бъде значителна стъпка в подобряването на инфраструктурата и икономическия растеж на Индия, демонстрирайки, че южноазиатският гигант също иска да се качи на борда на влака на бъдещето. Штутгарт. 21. Проблемната немска метростанция. Штутгарт 21 е проект, превърнал се в символ на немската изобретателност и амбициозно планиране. Строителството на тази нова подземна железопътна станция започна през 2010 година и от самото начало тя привлече вниманието както на местни жители, така и на чужденци. Основната цел е по-добра връзка на Штутгарт с останалата част на Германия и Европа, чрез намаляване на времето за пътуване и подобряване на транспортната инфраструктура. За да се завърши проектът, беше необходимо не само да се възстанови съществуващата станция, но и да се създаде уникална тунелна система с дължина 30 км. Всичко това беше необходимо, за да се интегрира новата станция в европейската високоскоростна железопътна мрежа. Очаква се след завършването на проекта времето за пътуване до големи градове като Мюнхен и Франкфурт да бъде значително намалено. Например, пътуването до Мюнхен ще отнема само час и половина вместо 2,5. LNG Канада. Енергийният гигант, който ще промени азиатския пазар. Терминалът за износ на втечнен природен газ LNG в Китимат, Британска Колумбия, е проект, който може да промени световния енергиен баланс. С първоначална цена от 31 милиарда долара, проектът включва изграждането на 670 км крайбрежен тръбопровод и завод за втечняване на природен газ, който ще позволи износа на до 26 милиона тона годишно. Този проект подкрепя прехода към по-чисти енергийни източници, тъй като природният газ е екологично чиста алтернатива на въглищата и петрола. Износът му ще бъде насочен предимно към азиатския пазар, където търсенето на по-чиста енергия продължава да расте бързо. Изграждането на терминала е създало хиляди работни места и обещава дългосрочни икономически ползи не само за региона, но и за цялата страна. Крайбрежната стена на Южна Корея защитава Сеул от морето. Южна Корея активно реагира на предизвикателствата на нашето време, особено на заплахата от покачване на морското равнище и потенциални природни бедствия. За да защити столицата и крайбрежните райони, започна строителството на колосална стена, която ще действа като бариера срещу наводнения и бури. Тази защитна конструкция, изработена от стоманобетон и издигаща се на стотици фута над морското равнище, вече е преобразила градския пейзаж на Сеул. Проектът включва не само самата стена, но и допълнителна инфраструктура, предназначена да поддържа безопасността на града. Програма Портала. Новият тунел под река Хъдсън. Програмата Портаяла е предназначена да подобри транспортната инфраструктура между Ню Джерси и Ню Йорк, един от най-натоварените коридори в страната. Този проект е жизнено важен за модернизирането на остарелите железопътни линии и подобряването на достъпа до транспорт за милионите пътници, които използват тази система ежедневно. Първата фаза включва изграждането на нов тунел под река Хъдсън,
който ще допълни съществуващия тунел и ще бъде използван за увеличаване на капацитета и надеждността на услугите. Очаква се този нов тунел да бъде оборудван с усъвършенствани системи за безопасност и да предлага комфорт на пътниците. След завършването му, новият тунел и реновираният съществуващ тунел ще осигурят 4 коловоза между Ню Джърси и Манхатън. Програмата включва също подмяна на остарелия мост, портал на Северна и изграждането на нови мостове за подобряване на ефективността на мрежата. Изпълнението на проекта ще струва 16 милиарда долара и това ще бъде важна стъпка в подкрепа на икономиката и осигуряване на стабилността на региона. Очаква се след завършването на проекта хиляди нови пътници да могат да използват тази подобрена мрежа, което ще намали задръстванията и ще намали замърсяването на околната среда. ITER – реакторът, който се стреми да възплицира Слънцето. Проектът за международен термоядрен експериментален реактор, известен като ITER, обещава да бъде важна стъпка в развитието на човечеството. Започнат през 80-те години на миналия век, ITER е предназначен да проучи възможността за използване на ядрен синтез, процес, който би могъл да се превърне в основа за получаване на почти неограничена енергия. Ядреният синтез е процесът, който протича в звездите, а създаването на тези условия на Земята представлява технологично предизвикателство от колосален мащаб. Избрано е място за строителство в община Сен-Пол-ле-Дюранс, в Южна Франция, където е създадена площадка за разполагане на гигантския токамак. Устройство, което улавя плазмата с помощта на магнитни полета. Самият реактор, висок над 70 метра и тежащ 23 000 тона, ще се превърне в най-голямото устройство за изследване на ядрен синтез, строено някога. Плазмата, генерирана в ITER, ще достигне температури над 150 милиона градуса по Целзий, повече от 10 пъти по-горещи от ядрото на Слънцето. За да се задържи тази плазма, ще е необходимо магнитно поле, 200 000 пъти по-силно от земното, създадено от свръхпроводящи магнити, охладени до минус 269 градуса по Целзий. Тази температурна разлика между най-горещите и най-студените точки в едно съоръжение прави ITER уникален от инженерна гледна точка. Цената на проекта вече надхвърля 25 милиарда долара и успешното му завършване може да бъде ключът към нова ера в развитието на енергетиката, замествайки традиционните източници с чиста, безопасна и практически неизчерпаема енергия. Калифорнийската високоскоростна железопътна линия. Американската мечта за релси. Калифорнийската високоскоростна железница е проект, който обещава да свърже големите градове на щата в единна, модерна и ефективна транспортна мрежа. Първата фаза на линията ще се простира от Сан-Франциско до Лос-Анджелис и Анахайм, преминавайки през най-населените и икономически значими райони на щата. Втората фаза планира разширяване на маршрута до Сан-Диего и Сакраменто, увеличавайки общата дължина на влака до 1249 км, 6000 мили. Тази железопътна линия ще бъде първата по рода си в Съединените щати, позволяваща пътуване със скорост до 350 км в час, 100 мили в час, което ще намали времето за пътуване между Сан-Франциско и Лос-Анджелис до по-малко от 3 часа. Тя ще бъде сериозен конкурент не само на пътуванията с автомобили, но и на въздушния транспорт по най-натоварения маршрут в страната. Разширяване на БАРТ. Силициевата долина се подготвя за бъдещето. Силициевата долина отдавна е център на иновациите и технологичния прогрес. Тя е родното място на най-амбициозните стартиращи компании и мястото на авангардни технологии, които променят света. За да запазят тази репутация, американските власти предприемат нов проект за подобряване на инфраструктурата на региона, разширяване на системата за бърз транспорт в района на залива, известна като БАРТ. Проектът включва изграждането на нови линии, които ще добавят повече от 10 мили към съществуващата мрежа, свързвайки повече райони с центъра на Сан-Хосе. До 2036 година се очаква системата да обслужва повече от 54 000 пътници дневно, което значително ще облекчи задръстванията и ще намали емисиите на въглероден диоксид. Покритият. Град на Дубай. Живот под гигантски покрив. В пустинята. Изключително горещият и сух пустинен климат налага сурови условия за комфортен живот на голямо население. Дубай вече се гордее с ски писти насред пустинята и климатизирани автобусни спирки,
но сега планира да отиде много по-далеч. Нов проект на дубайските архитекти включва разработването на напълно покрит град с контролирана температура по всяко време. Дубай планира да построи първия в света град с контролиран климат. Нещо, което в светлината на глобалното затопляне изглежда като следващата логична стъпка за всички страни. Енергийната ефективност не изглежда да е проблем тук. Този огромен проект, известен като молът на света, се очаква да привлече 180 милиона посетители годишно и ще заеме площта на истински град. Разширяване на метрополите в Сидни, Австралия. Погледа към бъдещето. Разширяването на метрото в Сидни е проект, който не само подобрява транспортната система на най-големия град в Австралия, но и полага основите за бъдещо развитие на градската инфраструктура. Първата линия на метрото беше открита през 2019 година и от тогава властите в щата Нов Южен Уелс работят по разширяването й, за да свържат повече предградия с центъра на града. Новият 15-километров участък ще включва 6 нови станции и ще свързва северозападната част на Сидни с югозападната му част. Една от ключовите характеристики на строителството беше използването на тунелопробивна машина, наречена Kathleen, която може да пробива тунели дори под пристанището на Сидни, един от най-емблематичните водни пътища в света. Grand Paris Express – радикалната трансформация на парижкото метро. Транспортната система на Париж се смята за една от най-добрите в света, но властите решиха да отидат още по-далеч и да я направят още по-удобна и достъпна. Проектът Grand Paris Express не е просто разширение на метрото, а радикална трансформация на цялата транспортна система на френската столица. Проектът има за цел да подобри връзките между предградията и центъра на града и да намали задръстванията. В резултат на това дължината на парижкото метро ще се увеличи с 200 км, ще бъдат построени 4 нови линии и ще бъдат удължени 2 съществуващи линии. Очаква се след завършването им всички тези линии да могат да обслужват до 2 милиона пътници на ден. Какво означава това за парижани и посетителите на града? По-малко време прекарано в пътуване до работа и повече време за това, което наистина е важно – семейство, свободно време и работа. Цената на този мащабен проект се оценява на 35 милиарда долара и това не е ограничение. Инвестициите ще се възвърнат чрез подобряване на качеството на живот на гражданите и увеличаване на дългосрочната достъпност до транспорт. Grand Paris Express ще се превърне в модел за това как да се модернизира общественият транспорт за градовете на бъдещето. Подводният тунел. Фемърнбелт, свързващ Дания и Германия. Тунелът. Фемърнбелт ще бъде най-дългият подводен тунел в света, простиращ се на 18 км и свързващ Дания и Германия под Балтийско море. Този мегапроект, с очаквана стойност над 10 милиарда долара, ще намали времето за пътуване между двете държави от 45 минути с ферибот до само 7 минути с влак. Строителството, което започна през 2020 година, използва сглобяеми бетонни елементи, произведени на сушата и след това потопени в морското дъно, техника, изискваща милиметрова прецизност, за да се гарантира водонепроницаемостта и безопасността на конструкцията. Линия 3 на метрото в Богота. Метрото, което ще промени колумбийската столица Богота, един от най-натоварените градове в Латинска Америка, най-накрая ще има подземно метро. Линия 3, струваща над 5 милиарда долара, ще се простира на 24 км под града, свързвайки севера и юга с станции в най-гъсто населените райони. Очаква се тя да превозва повече от 1 милион пътници дневно, като по този начин ще елиминира хиляди превозни средства от пътищата и ще намали драстично времето за пътуване в град, където прекарването на 2 часа в трафик е част от ежедневието. Мостът Чакала, Мексико. Свързва Тихия море. В щата Оахака, Мексико, се строи най-дългият мост в страната над лагуната Чакахуа. С дължина над 2 км и инвестиция от над 1 милиард долара, този мост ще намали времето за пътуване от 2 часа на само 15 минути за хиляди жители, които в момента разчитат на баржи, за да прекусят лагуната. Макар и да не е най-скъпият проект в списъка, за изолираните общности по крайбрежието на Оахака, той представлява трансформация, толкова дълбока, колкото тази на всеки азиатски мегаполис. Новото летище – Истанбул. Вратата на Турция към света.
Частично отворено през 2018 година, но все още в процес на изграждане, новото летище в Истанбул е проектирано да бъде най-голямото в света, когато бъде напълно завършено. С прогнозен капацитет от 200 милиона пътници годишно и разходи над 12 милиарда долара, това летище ще се превърне в център, свързващ Европа и Азия, с 6 писти и терминал, толкова голям, че разполага със собствена вътрешна метро-система за придвижване на пътниците между портите. Магнитно-левитационният влак на Япония. И така стигаме до проекта, който, ако бъде завършен от Япония, ще промени света завинаги. Това е линията Чуо Шинкансен, влак с магнитна левитация, който ще свързва Токио с Нагоя и евентуално с Осака. Използвайки технологията магнитна левитация, тези влакове не докосват релсите, а се носят над тях с помощта на мощни свръхпроводящи магнити, елиминирайки триенето и позволявайки скорости до 500 км в час. Пътуването от Токио до Нагоя, което в момента отнема час и половина с конвенционалния влак Стрела, ще бъде намалено до само 40 минути. Удължаването до Осака с допълнителни 150 км ще бъде завършено по-късно. Цената на проекта е просто астрономическа – повече от 50 милиарда долара, голяма част от които са предназначени за изграждането на тунели през планините, които преминават през Централна Япония, тъй като 86% от маршрута ще бъде под земята. Строителството започна през 2014 година, но геоложки трудности и превишаване на разходите забавиха плановете. Япония обаче е решена да го завърши. Когато това се случи, светът ще трябва да преосмисли какво означава да пътуваш бързо. Защото влак, който се движи с магнити и пътува през планини с 500 км в час, не е просто транспортно средство. Това е декларация за намерение. Това е доказателство, че технологиите могат да преодолеят всяка бариера, дори гравитацията. От интелигентните градове на Китай до реакторите за ядрен синтез във Франция, от тунелите под река Хъдсън до покритите градове в пустинята Дубай, от влака, който се движи с магнити в Япония, до моста, който скъсява разстоянията в Мексико, тези 20 мегапроекта представляват най-доброто и най-амбициозното от човешкото инженерство. Всеки един е хазарт за бъдещето, декларация за намерение, че човечеството не възнамерява да спре, не възнамерява да се задоволи с това, което вече има.